Здравейте, приятели! Това ще е кратко видео. Идеята е да се позабавляваме, тъй като за работа навънка не става. Времето е около минус 1 градуса и половина. След 2-3 дена прогнозите са за времето да е по-хубаво, по-слънчево. И температура от порядка на до 10 градуса вода. Колко ще бъде, един Господ знае. Тук днеска съм особено доволен. Дойдох си на село и видях, че нивата, това двора ми е изоран. Сега пак ще ходя на Варна и ще таковаме да видим, да се подготвим за празниците. Искам да ви пожелая весело прекарване на празниците. Посрещане на новата 2024 година. Казва, че е годината на дракона по китайският хороскоп. Колко е? За нас е 2024 година. Тук е, това е беседката, която е сам е подготвил да презимува. Тя беше такова. Паднал от втория циклон, когато беше голямата буря. Вярно, доста време минало тогава, но и температурите доста паднаха. Така че това е положението с беседката. Тук всичко е иначе пребрано. И да отидем да видим обекта, който съм предприел. Ще има качени някои снимки какво е направено. Ето какво е направено. Това е тук на две нива с алеи. Има сложена арматура, кофраж, има и ето бигли са сложени, всичко. Но трябва малко времето да се поуправи, да се дойде за няколко дена, за да бъде поне издети колонките до някъде. И тук, ето, те са страничните работи. На първо време трябва да бъдат изляти. И горе-долу това е, което е. Успеем да го направим и нещо до края на годината, ще е много добре. Ами това е от мене. Сега вече ще има кадри за забавление. Ето тук ще покажа за финал и нивата, която е изорана. Това е двора, който е изоран. И това е. Довиждане! Yeah. Isaac? Boo! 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 Thank you.
Sky on your mind.